Ма, приятели, помагайте с пореден жест към Видин. Снощи Лео Каделия и екипът му доставиха пиано на видинското читалище Цвят. Благодетелите получили сигнал, че има сформирана школа по народно пеене в читалището, но нямали инструменти. Така вчера дарението пропътува хиляди километри и беше благополучно доставено в Видин. Припомняме, че Лео Кадели за пореден път прави жест към региона. Преди година той се зае с ремонт на къща в Ружинци, в която живееше самотна майка с деца и бе накосан да й бъдат отнети от социалните. Знаете много добре, защото ни подкрепят от доста години, за което съм благодарен на вашата медия и вашия район. Пускам и постоянно клипове в нашата платформа Приятели помагат в интернет групата, че получавам и пиана, получавам и разни подаръци от цяла България. Така стигна, че имам и две пиана в нашия склад и се оказа, че тук няма нито едно. Получихме сигнала как трябва по правилата на платформата с видеоклип, къде се намират, кои са хората, какво имат нужда. Преди два дена и днес пианото е факт. Така че не сме държавата, не е нужда да си подписат някакви документи, да правим молби, да чакаме години наред, дали ще дойде или да дойде. Децата имат нужда. Просто трябва да тичаме така. И днес минахме около 1100 км. Фанахме охото малко така да го кажем, защото нали, имах и други дарения и други задачи. Ходихме до Силистра, до Русе, Плевен, Лом и вече ето 10 вечерта сме на място. Непрекъснато идват нови и нови деца да се записват за обучение по народно пеене. Вече стигаме до 20 деца при норматив 12, което значи, че графика е много натоварен. При нас всяко едно дете е на индивидуално обучение, което значи, че един учебен час присъства едно дете. И графика наистина трябва да се синхронизира, така че да можем да позволим на всичките деца, които имат желание да се обучават, да заповядат при нас и ние да им предоставим тази възможност. Искам да добавя, че наистина дойдоха сега вечерта доста приятели от района ни чакаха, за да разтоварим пианото. И много хора сигурно мислят, че нали, правим агитация за избори, но разбира се, беше изцяло да вършим тази работа, въпреки че два дена има избори. Моля всички приятели да гласуват с сърце, да не гласуват за пари, да не гласуват за кебабс, да гласуват за тяхно бъдеще, тяхно деца, за да има пиано и без нас тук един ден. Поздравявам те, всичко добро, поздрави на нашите приятели от района. Такива